Шесто писмо до теб. Каза ми една нощ, точно когато задрямвах в скута ти, че искаш да остарееш до мен. И аз се изплаших, че след 20 години ще бъда сбръчкан, а очите ти все така сини. Каза ми веднъж на пейката в парка, че ще бъдеш винаги до мен, в добри и в лоши дни. Че прошарената ми коса не ме прави стар, че изгревът, който се отразява в очите ми, е по-силен от залеза. Каза ми една сутрин, докато целувах клепачите ти, че ме обичаш. И го каза толкова тихо, като шепот. От страх да не ни чуят лошите хора, че едва те разбрах и попитах какво. Обичам те, каза ми ти. Обичам те, отвърнах и аз. Обичам те, докато остареем. Обичам те, докато се сбръчкаме. Обичам те, докато дишаме, задушили се в прегръдките си. Обичам те, докато смъртта ни раздели. Но един ден взе любовта ми, просна я на кухненската маса и я направи на салата. Гарнира я с изблик на нелюбов и няколко капки оцет. Тази сутрин в очите ми няма нито изгреви, нито залези. Дърветата в парка окапаха, а да седя на пейките сам е студено. Намерих в косите ми още няколко бели косама, а по ъгълчетата на очите ми няма никакви бръчки. Обичах те, обичаше ме, все още не сме на 78. И за жалост няма да остарея до теб.